прокомунистка на адвокат Иванова, също заявява, че няма да представляват повече процедурно трудност или пълномощите да се до заседание в тяхното участие. Ще напускате ли залата? Да. Добре, желаем да напуснем съдебното заседание. Така, добре, благодаря. Благодаря. Виждам. Остава разгледане така. Слушам прокурора в хода на делото. За да даде ли ход на делото? Господин съдия, тъй като съм упълномощена, вчера в 16:30 часа не съм запозната с делото. Делото очевидно е с висока степен на сложност, поради което ви моля да ми дадете възможност да се запозная в подробности, за да мога да защитавам ефективно моя клиент и да му гарантирам подходящата защита по закон, поради което ви моля да бъде отложено делото в близък кратък срок. В това време аз ще постарая максимално да се запозная в делото. Ако ми се даде възможност сега да се запозная? Не, просто това дело е по-сложно и трябва задължително да се запознае, трябва ми време. Подкрепите ли защитници? Или имате да установите? Ами, подкрепям моя защитник, тъй като аз виждам, че тук ми се нарушават конституционни права и наказателен процес и НПК, че аз имам право да се изказвам в началото, в средата, след всяко изказване и така нататък. Аз от началото на този съдебен процес, вие ме прекъснахте 20 пъти. Държите се с мен, все едно съм ви роб. Аз съм равноправен гражданин на тази Република България и след като има повдигнат процес срещу мене, би трябвало да ми се даде възможност да се защити. Искате да не се дава ход на дело? Точно така. Добре, благодаря. Казахте, че ще се запознавате с делото в кратък срок. В кратък срок, господин съдия, аз желая по възможност за моя клиент да получи подходяща защита клиента. Мисля, какво мога да направя аз за това? Да ви дам срок да се запознаем. Точно това е идеята. Трети декември. Господин съдия, аз съм на две заседания в Висшия специализиран. Кога са тези две заседания? Ами, то е ново заседание, обаче е дълго, защото там съм по КТБ. Знаете, там дълго са заседанията. Всичките адвокати, които се явяват пред мен, са ангажирани по КТБ. Добре? Ами ние сме там близо 20 човека. Добре. Кога са ви заседанията? Ами на трето число ми е едното заседание. Имате ли сутринта след Сутринта в 10 часа ми е заседанието, обаче по принцип са вие като да разпитваме сега в момента свидетели. Добре. И може до 2 до 3 да го вкараме. Очакваме всеки момент да дойде експертиза. Тя, ако дойде, дали ще ни слуша? Не, ние не чакаме. Вие чакате, но няма да я слушате, защото няма да я спазвам тогава срок. Предполагам. Надали се ще окажете него. 4 декември, разбира се. Четвърти, аз нямам дело в провинцията. Кога? Дело в Дупница. На колко часа? Не знам. На 10 Не, на часа. четвърти можете ли? Не, защото съм в 13 На трети не може ли след обяда? Как е трудно, това ще измислим нещо. Говорим, ще Примерно говорим. за един петък, дали става или вие в петък не заседаете? Ама вие много добре би трябвало да... Знае се графика на 116 състав, така че ако се наложи в петък ще дойде, не се притесняйте. Но все пак как да се ограничим до дните, в които ще има редовни По заседатели. принцип, при мен е свободно, господин съдия, за 9-10 число няма нито едно заседание. Да, но ми се иска все пак да свършим малко да, работа. също. Моля? Защото тя казва 9, аз на 9 също имам дело. Аз искам да питам резервния защитник, вие запознахте ли се с материалите по После дело? си обсъдете, не, няма да се коментирате защитата с резервния, след това когато има необходимост.
Ама защото господин съдия, вие ми назначихте четвърти такъв служебен защитник и нито един от тях не направи труда да прочете това дело. Аз- предава, че ще му наложи глоба и може да го отстраним в съдебно заседание. Така. Четвърти никой не може, така ли?